Благодаря, господин председател. Тъй като... Не, нямате думата. В режим на гласуване сме. Не, не може. Не, не, не. Има процедура, господин председател. Аз се бях. Аз... Тук вече не сте прав, господин Свиленски. Господин председател, моля ви, господин Свиленски. В процедура на гласуване имаме право да поискаме поименна проверка поради недостига на брой депутати в зала. Господин Свиленски, така, че в момента да ме предизвиквате. Не дейте да нарушавате. Моля, прекратете гласуването. Ще ви... Господин Свиленски. Господин Свиленски. Господин Свиленски. Прочетете правилника за поименна проверка във връзка с гласуване. Моля, прекратете. Не сте го обявили. Процедура. Гласували 90 народни представители, гласували за 84, против няма, въздържат се 6. Процедура. Предложението е прието. Процедура за прегласуване. Господин председател, господин председател, правя процедура за прегласуване поради невъзможността да гласувам и в тази връзка искам поименна проверка. Не можете да направите това. Отново процедура по прегласуване. И поименна проверка. Аз ще реша, господин председател. Госпожо Караянчева, моля ви се, вземете управлението на Народното събрание. В момента се погазва правилника на Народното събрание. Пред вас, пред очите ви се показва правилника на Народното събрание и пред очите на господин Цветанов. И вие оставете... стоите и ме гледате от втория ред. Господин Свиленски, в момента грубо нарушавате правилника. Не, вие го нарешихте вече веднъж. Вие нарушавате конституцията, господин председател. Ако продължите да възпрепятствате... Вие нарушавате конституцията. Ако продължите да възпрепятствате нормалната работа на Народното събрание... Ако продължите да нарушавате нормалната работа на Народното събрание, моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Благодаря. Гласували 81 народни представители, гласували за 78, против няма, въздържат се 3. Предложението се приема. Закривам заседанието. Следващо редовно пленарно заседание на 18 октомври от 9 часа съгласно приетата програма за работа. Закривам заседанието.